Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Една интересна тема развива Петър Николов, който пита, възможно ли е да си представим едно състезание без технически ограничения в Формула 1, в което да се състезават автомобили с различна аеродинамика, с различни двигатели, малки, леки, тежки, турбо, без турбини, с атмосферни двигатели, как би изглеждало едно такова състезание. Много интересна тема, много дълга тема, която обаче смятам, че в настоящия етап на развитие на автомобилния спорт е съвършено невъзможна вече като осъществяване. Някога в зората на автомобилния спорт е имало именно подобни състезания, в които са се състезавали автомобили с парни двигатели, с електродвигатели, с двигатели с вътрешно горене, без ограничение в обема на моторите, без ограничение в теглото, в гумите и така нататък. Постепенно с развитието на техниката, с развитието на спорта са въвеждани всички тези ограничения. Може би с едно трябва да се съглася, че ограниченията в момента, специално във Формула 1, са твърде много. Значи, буквално всеки един компонент по един или по друг начин е лимитиран от правилата. Човек много трудно може да измисли нещо, което да е принципно различно, в която и да е област, и да постигне някакъв резултат, така както да речем е било с въвеждането на дисковите спирачки през 50-те години във формулата, които са заменили барабанните спирачки, използвани до тогава. Подобно нещо при сегашните правила не може да има. Нали? Просто ограниченията са твърде много, но една битка между двигатели с атмосферно пълнене и турбопълнене също би била интересна. Сегашните правила не позволяват и това. Докато примерно 70-те години, края, началото на 80-те години, имаше именно подобно състезание, което беше изключително интересно. Част от британските по-скромни отбори бяха с Cosworth, с атмосферни двигатели, Ferrari, Renault. Бяха с турбомотори. В Монако Ферари и Рено нямаха никакви шансове. Останалите, примерно в Лонг Бич, в Детройт, а в бързите писти беше обратното. Използването на гумите, всички тези неща правиха формулата много шарена, много, много интересна. И сега, предвид развитието изобщо на техниката, едно подобно отваряне би било наистина една перфектна възможност. И понеже пак говорим за ограничение на средства, на пари, на елементи, примерно по-скромните отбори, получавайки възможност да се върнат, да речем, съвсем условно казвам, към стари двигатели V8, да речем, с атмосферно пълнене, да се състезават с хибридните мотори, като имат някакви различни тегла. Това може да направи спорта по-интересен, но посоката на мислене изобщо на разговори в момента съвсем не е тази. Формула 1 по-скоро ще се развива в една елитарна технологична посока, каквато са хибридните системи и развитието на спорта. Изобщо не вярвам, че на тези разговори, които бяха проведени в Женева, темата за връщането към атмосферните двигатели реално ще бъде разгледана в бъдеще. Просто спорта трябва да изглежда наистина Формула 1, т.е. с най-високите технологии, с най-модерните решения. Но въпросът е интересен и така, си заслужава, може би, да се погледне и към него, дали пък да не позволим още повече елементи. Виждате тази година с отварянето на правилата в аеродинамиката, колко различни аеродинамични концепции има. Как изглежда Force India, как изглежда Mercedes, как изглежда Ferrari, по един доста различен начин е направена всяка кола, и то от върха до задното крило. Така че свободата винаги дава повече възможности за развитие. Благодаря за темата. Ще бъдем отново заедно скоро.